почти всеки обратно. Сега че се закони обратно. Той изпълни колещето. Вафката си да я аз дигам. Не знам какво трябва да направя. И не мога човече. И като видя да повторяе после на камерата и ми става смешно. Хванете центъра да няма удари! Киро, добре ли си? Той без не, той само се линия. Значи, помня как се почне да се аз колко че не мога да го видя. Аз съм много далече, как тяло ще скача на град, много дълга град. Аз не си говоря с него. Предния матч. Аз за това се развикахме. Защото половници нямаше да знаеш какво правят, значи колко години си види. Браво, Бобчо! Гори пак може би не спави се плати, можеш. И може и да такова. Може и да даде, макар че... Сашо, представи си стопотри, бе! Нашето стопотри беше по-измислено.